Здравейте, гаровци! Преди да започнем рубриката на 4 мадя с Васил, всеки който няма 18 моля да излезе от интернет и да се върне когато навърши 70 днес темата. При Васил ще е за жените. Знаете ли, че жените имат коса, но не всички, някои се бръснат защото са лесбийки, курви, проститутки, майките ви, лелите ви, сестрите ви и дори бабите. Ви знаете ли, че проститка взима пари колкото 49 кг газирана вода можеш да си купиш след горещите сблъсъци на първо, където единствената жена, която минава е Златка Годеница, гадже, жена, приятелка, позната, непозната на легендата на първо. Главата. Знаете ли, че 90% от жените в гаровата са гадни, с пъпки, черни душове, печки, негри, цигани, роми, мангали, хомосексуални, с по 7 зъба, къса коса и кирмръсотия, сажди, сперма или кисело мляко по вратовете им, на устите им, както и на бюрата за компове. 10% са красиви, но без капка мозъци в главите, тиквите, картоните, сменелите за газове, порцеланови, не съдържащи нищо, носещи на своите рамене кръгли с леки извивки глави. Знаете ли, че жените командват, нареждат, насочват, заповядват на лак своето на мъжете в гаровата? Най-лесно зависими и пускащи лесно жени в гаровата са с имената Жулиета Карамир,